Около 10 часа беше подаден сигнал, че покрива на училището в Беловец гори. За сега няма непотвърдена информация, може би е тръгнал от покривната конструкция, но не се знае точно от какво е, нали, възникнал пожара. Последствие ще се установи след разследването от какво е тръгнал пожара. Имаше ли учебни занятия? Да, имаше учебни занятия. Учениците бяха изведени, няма пострадали деца. Всички са добре, и учителите, и учениците. По отношение на гасение на пожара, от техника, откъде идва, коя е най-близката пожарна команда, кой се включи още? Значи дойдоха пожарната от Кубрат, дойдоха и от Разград, също да, две пожарни коли с по-специализирана техника. Бяха изпратени от общината Водоноски, както така и от Кубратска гора. Имаше и земеделски производители, които помогнаха с техника за гасенето на пожара. По отношение на евакуацията на децата, каква организация създадена, къде са сега? Децата бяха прибрани първо в близката сграда, където се помещава детската градина. Бяха, всички родители бяха им съобщено, че е възникнал пожар, и децата бяха прибрани от техните родители. Огнярът подаде сигнал, че има пожар, гори покрива. Веднага реагирах, първото нещо, което е, като видях, погледнах дима през прозореца и веднага позваних на телефон 112. В 9.29 е подаден сигнала и едновременно с подаването на сигнала аз се евакуирах деца, не чаках да спре разговора. Подавах информацията и евакуирахме деца, колеги, всички. Много така организирани сме правили евакуации. Всички деца бяха изведени на време, даже бяха и облечени. Много бързо стана евакуацията и ние даже чакахме вече навън 10 минути и веднага дойдоха полиция, след това пожарна. И то същото време пожара се вървеше. Не знам, разтревожени сме, но ще видим сега как ще организираме учебния процес. Може би ден-два, докато организираме нещата, може да бъде неучебно време, но ще направим всичко възможно да възстановим учебния процес, но най-вероятно ще бъде в друга сграда, защото тук ще има следствени действия, трябва да се ремонтира и така нататък. Колко деца учат, как е организиран учебния процес? Децата са 71 на брой, в 7 паралелки са, но поради заболяване днес присъстваха 60 деца. Персонала беше общо 15, само 3 учители отсъстваха, понеже 2 са възпитатели, един е с заболяване. И това е, 75 души сме били, всички сме навън. Имахте ли възможност да погледнете щетите, какво е изгоряло? Нямаме щети, аз успях да вляза с служител на пожарната вътре до дирекцията, искаха ми информация. Нямаме щети, защото покривът е изолиран с плоча. Имаме така наречената капандура от медицинския кабинет към покривът. Той е изолиран с противопожарни специални такива врати и това е предотвратило слизането на пожара надолу. Така че само покривът изцяло е унищожен. Той е някъде от 2010 година. Те първо ще видим какви са другите щети, но няма други щети надолу. Евентуално първоначална версия за възникване на пожара? Не може, не от тока, защото там горе няма нищо свързано с тока на самата плоча. И може би нещо от дима или от външния комин, който в момента ползваме с парното. Да. Вие сте на какво отопление? Твърдо гориво. Твърдо гориво. Въглища и дърва. Аз бих казал, че колегите много адекватно са действали. Директорката, под ръководство на директорката на учебното заведение, са изведени децата. 71 деца, нали, са изведени, учителите са навънка, няма засегнат персонал, от децата също няма, всичко е нормално, под контрол е. Значи кмета, разбрахме се току-що, идвам от Кубрат, разбрахме се, кмета ще издаде заповед
за днеска и за утре да не учат децата, а от понеделник ще бъдат преместени в основно училище Христо Смирненски в Кубрат. Третият етаж в училището е освободен, за да може тия 71 деца, 7 класни стаи сме освободили, и от понеделник могат да започнат да се учат там, за да може нормално да приключат първия учебен срок. Отношение на възстановяване, като кога се... По отношение на възстановяване, значи те първа те имат застраховка, те първа ще видим каква ще бъде сумата от застрахователя. Ще се кандидатства и пред комисия по защита при бедствия, аварии и катастрофи, така че всичко възможно ще направим да бъде възстановен покрива на учебното заведение и децата и учителите да се върнат в учебното си заведение. При необходимост ще се подсигури ли психологическа подкрепа? При такива ситуации има стрес, децата кой как възприема нещата? Разбира се, ще бъдат ползвани психолозите от СУ Христо Ботев, град Кубрат, а и от основно училище Христо Смирненски, така че има подсигурено. Говорили сме с класните ръководители, с учителите, които ще влязат от понеделник, така че надявам се всичко да бъде нормално.